И така, скъпи приятели, ето ни отново в Pioneer DJ Alpha Theta Showroom, Music Shop Електрика, където вече разопаковахме RMX Ignite и го сложихме на масата до новите плеери CDJ 3000X. Ето вижте каква е само разликата между старият, излезнал преди 14 години RMX 1000 и новият Ignite, който вече изглежда по съвсем друг начин, с уникален дизайн. Много приятен дисплей, всички функции от стария RMX 1000 и много нововъведения, едно от които е свързването, което вече може да направим просто с този USB кабел и Type-C вход отзад, директно, който ни дава възможност да се включим в новите A9 и V10 DJM серии на Pioneer DJ, новите миксери. Какво има още към комплекта? Захранващо устройство с предпазен щифт. Съответно вече можем да пускаме линк кабел към CD плеерите, за да се синхронизират заедно с вашия DJ сет. В Alpha Theta Pioneer DJ Showroom всичко е налично. Представяме продукта RMX Ignite, който е създаден за DJ, които искат повече енергия, динамика и контрол по време на своите сетове. Това не е просто FX устройство, това е инструмент за лайв перформанс и истинско шоу на дансинга. Концепцията и философията на този продукт, той е създаден за моменти, в които музиката и емоцията се сливат в едно. RMX Ignite дава свобода на артистите да изграждат напрежение, атмосфера и Explosive Transition в реално време. Дизайнът е подновен, компактен, агресивен, Club-Ready дизайн, създаден с интензивни участия за фестивални сцени. Всеки бутон, който има контрол за максимален бърз достъп, е отличен за вашия перформанс. Основните ефекти: мощен FX Engine, които добавят ефекти движение, дълбочина, енергия към всеки сет, от Massive Build-Ups до Hypnotic Transition, всичко е под твой контрол. Създаден е за бързи реакции, креатив без разсейване. RMX Engine позволява мигновенно нагласене и управление на ефектите дори на най-енергичните места и сцени. Перфектно се интегрира с Alpha Theta Pioneer DJ Setup. Нека го видим. Така представяме стандартните изолатори, с които можем да контролираме ниски, средни и високи честоти. Имаме няколко реда от ефекти от горна и долна страна. Тези, които изолираме с големите копчета, са прекрасни и удобни за работа. Те напомнят много на RMX 1000. Стандартния ревърб, интензитет, високи, средни и ниски честоти контролираме. В същото време можем съвсем спокойно да комбинираме някои от ефектите отново на ниски, средни и високи честоти. Можем да ги задържаме с която честота предпочетем, или да оставим изолаторите да работят на точния параметър, който искаме. Тук са познатите ни Type Echo, Reverb, Drive, филтър, стандартния филтър, Дъкер,
любимото ми ритъм на късване. Release FX е много важен лайв инструмент. Ако прекалиш с ефектите, разбира се, или направиш прекалено агресивен момент с един бутон, може да излезнеш чисто обратно към оригиналния трак. Това е като натиснеш паник бутона. Този паник бутон винаги излизаш от всякакви ситуации. И в горната част на устройството виждаме стандартното ехо, ревърб, джъгъл, ревърс, ето това е един нов ефект, който е много интересен, умерен и добър за добавяне в някои ситуации. Солт. И още един любим за мен е стреч ефект. И така стигнахме до една от най-интересните части в RMX серията. В момента представяме Ignite, чисто новата играчка, за която всеки диджей от тук нататък ще мечтае. Какво имаме като подобрение от стария RMX 1000? RMX Ignite има също 4 банки, но много по-удобни, направени като тапове, с които спокойно може да семплирате всички звуци, които да добавите и още повече да ги видите тук в този приятен екран, който ни дава възможност, освен че да виждаме някои важни моменти, като дали са синхронизирани BPM-ите на всички устройства, къде е първото време, имаме такъв грид, виждаме какво може да заредим на всеки един от бутоните, който ни предоставя тази възможност да семплираме различни звуци. Още повече може да браузваме, да селектираме различни банки и да създаваме нови такива. Можем да подготвим предварително звуци, които да ги добавим в нашия Ignite RMX и с тях да направим музиката много по-красива. Ето как работи цялата система с лупирането на семпли. Звуците в момента, които имаме, са зададени предварително, но ние можем да добавим такива, каквито пожелаем. И така създадените вече от нас семпли отделно могат да се обработят с различните ефекти, които ни предоставя новият Ignite. Както виждате тук на самият дисплей изписва кой ефект работи в момента и с какъв интензитет може да го използваме. Всичко това може да се синхронизира през DJ Link с всичките устройства на Pioneer DJ и Alpha Theta. Всички тези продукти са налични в Alpha Theta Pioneer DJ Showroom на Music Shop Electrica в Пловдив, булевард Санкт Петербург 59 в новия ни шоурум, скоро и в София. Очаквайте включване. И така, RMX Ignite е едно професионално FX Performance устройство, създадено за клубна и фестивална среда. Идеята му е да стои пред диджея както креативен инструмент за буята преходи, ремикс на живо, моменти, контрол за енергията и градацията на вашия сет. Устройството е стабилно, куп-реди, тежко, с метално шаси, големи, удобни бутони, както виждате, направене за работа на живо, не само за студийно тестване. Основната сила на тези FX контроли, които позволяват ефектите да се прилагат на чистоти Low, Mid, High в двете му
бази с различни ефекти, дава много прецизен контрол. Например, върху ехо само върти вокала на средите, а ревърб върху високите честоти, които можем да задържаме или да ги направим просто за няколко секунди. Има няколко различни FX секции, отдолу и отгоре, което го прави много по-богато устройство от класическия RMX 1000. Разполагаш с изолатор ефекти, Beat Sweep ефекти, Release Effects и Sampler секция, която дава много важен момент за лайв перформанса. Ако прекалиш с ефектите или направиш прекалено агресивен момент, тогава можеш да използваш този Release ехо бутон и да изчистиш всичко от начало. Това е като паник бутон за перформанс. Семпъл секцията добавя ново ниво на креативност. Можеш да зареждаш собствени семпли от тук, DJ Drops, Drums Hats, Claps и да ги пускаш върху музиката по няколко начина и още повече можеш дори да ги обработваш с ефектите, които са предоставени специално за тази дръм секция и семпли. Те могат също да минават през ефектите, като ги обработваш ръчно. Атмосферата и текстурите върху текущия сет, без да сменяш нито един трак. Екранът е голям, плюс защото показва какво се случва, активности и какво точно използвате точно върху кой бутон. Това прави работата много по-интуитивна в сравнение с стария RMX 1000, който е вече на повече от 14 години. Синхронизацията ни с Pro DJ Link Rekordbox включва RMX Ignite, за да може да синхронизирате всички устройства Alpha Theta Pioneer DJ с вашите ефекти. Най-добре системата работи с A9 и DJM V10 миксери. Това го позиционира като high-end устройство за професионални DJ. Това не е просто наследник на RMX 1000. Ново поколение перформанс инструмент за DJ, които искат повече контрол, повече енергия, повече креативност на сцената и в клуба. Кратък извод. RMX Ignite е за истински DJ, които не искат просто да миксират тракове, а да създават моменти. Това устройство е за клубове, фестивали, артисти, които искат сетът им да звучи по-живо, по-динамично и по-различно. Опитайте го и няма да сбъркате. Къде може да го намерите ли? В Music Shop Electrica, Pioneer DJ Alpha Theta Showroom Пловдив, скоро и Music Shop Electrica Alpha Theta Showroom в София.